Спортен клуб Левски раздаде награди на своите изявени спортисти за 2018 година на церемония в зала Родина на стадион Васил Левски. Логично наградите за най-добър треньор и спортист на годината спечелиха Тайбе Юсеин и Петър Касабов. Двамата заслужиха призовете си след успехите на българската женска борба през изминалата 2018 година. Тайбе с радост прие поредната награда в своя актив, като не скри радостта си от показаното уважение от страна на спортен клуб Левски.